Постоянно ви се яде сладко. Направете си тази антипаразитна купичка. Това е една от купичките, които често си правя, когато ми се хапва нещо сладко, но не искам да ям. За нея ми трябва само няколко съставки. Един морков, 2 супени лъжици смес от тиквени семки и черен сусам, няколко капки лимон, малко ленено масло или зехтин и съвсем малка щипка смлян карамфил. Настървам моркова, слагам го в подходяща купа, добавям сместа от тиквени семки и черен сусам, слагам няколко капки лимон, добавям малко ленено масло и щипка сол. И накрая поръсвам с щипка смлян карамфил. Разбърквам добре и купичката е готова. Ако постоянно ви се яде сладко и имате поддуване, газове, тежест след хранене и липса на енергия, много често тялото ви дава сигнали, че има нужда от повече внимание. Точно за това създадох програмата Антипаразитен рестарт. Линка е под видеото.